Имам бронхиална астма от 7 годишна възраст. Пребори астмата, настинките и грипа с Уелнео Солт Пайп лула с солни кристали. Солните кристали по естествен начин прочистват дихателните пътища. Резултатът – дишаш по-леко, по-свободно и се предпазваш от грип. Откакто се взех лулата, дробовете ми се пълнят с въздух, който ми трябва за моята професия. Лулата с солни кристали Уелнео Солт Пайп помага при кашлица, настинка, грип, астма и алергии. Солните кристали извличат вредните бактерии от организма и облегчават дишането. Първото вдишване от лулата почувствах голямо облегчение на белите дробове. Пълнят се просто с въздух. Лулата Уелнео Солт Пайп може да се ползва от всеки. Уелнео Солт Пайп облегчава симптомите на сенна хрема, ринит и синузит. Купих си лулата и съм много доволна. Просто ефекта, който получавам от нея е невероятен. Лулата Уелнео Солт Пайп е регистрирано медицинско изделие. Уелнео Солт Пайп е доказано ефективна и няма странични ефекти. Отпушва и носа едновременно. Чувстваш просто облегчението на лулата, без хапчета. Само сега поръчай лулата Уелнео Солт Пайп и получаваш подарък Уелнео ментолови капки. Ментоловите капки подсилват ефекта на солните кристали, подобряват дишането и отпушват носа. Само сега ги получаваш безплатно. Сега, откакто се взех лулата, никакви лекарства, никакви инхалатори, само лулата и съм доволна. С лулата Уелнео Солт Пайп дишаш лесно и свободно, пестиш пари от лекарства. Уелнео Солт Пайп ти помага да пребориш грипа и настинките. Получаваш керамична лула плюс турбичка, солни кристали и подарък Уелнео ментолови капки. Обади си и поръчай Уелнео Солт Пайп лула с солни кристали. Вземи я само за 39,90. Получаваш и подарък ментолови капки. С Уелнео Солт Пайп дишаш леко и свободно. Потърси я на uelneo.bg в магазини Topshop, а сега и в Kaufland.